Видите. Какво е вашето мнение за протеста и защо точно го правите? Мислите ли, че ще успеете? Ами всъщност аз не съм от организаторите, участник съм и толкова град в интерес на истината. Правим го, за да чуят нашето мнение и за повече хора да се поинтересуват от това какво представлява шистовия газ. Защото много хора не са наясно все още. Има информационно затъмнение по темата. Всячески се мъчат да скрият информация. Така че поне хората, като ни видят, надявам се, като видят плакатите, поне да им, да им звънне в главата и да потърсят нещо в нета. Защото има безкрайно много информация, стига някой да иска да я получи. Тук става въпрос за една кауза и тя е само България. Чиста България, чиста природа, чиста вода, чиста земя. Тя е на всички ни. Не на Бургас, не на Добруджа, на всички ни. Как мислите, дали нашите безотговорни министри ще го вземат предвид сериозно наистина? Понеже... зависи какви големи комисиони са им платили. Колко са големи комисионите? Защото той имаше скандал с Шеврон преди години и нищо не стана. Всъщност още се съдят и може би България Еквадор ги осъди вече в интерес на истината. Бразилия им забрани да стъпват на тяхна територия с 10 милиарда санкция, така че по света вече се прави, но както се оказва в България последни път предприемаме положителните мерки. И надявам се наистина просто някой да има здрав разум и да не компрометира бъдещето на цяла България, на всички хора. Благодаря. Заради